За Лито Боса от Франција, от Елив. Черна, червена, червена, тупала ли направи? Тупала ли направе и парата извади? О, казино, казино, ефтината бегачка, ером назад и назад, вискра, хера, хоп! Запали ми, Елив, една цигара, сипи ми 100 грама, червено Джони да пија. Хајде! Хеј, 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 хеј! Ето това е Елив! По Коледа стават чудеса! Само за видео, а Лито специјално! Ще продължавам аз да ходя, Елив, о, казино ми ноче, а добре. О, Али Боса от Франција, чикана и капераве и бари мистерија. 24,000 пожелавам ти по Коледа. Поздравя за Али Боса. Ајде, браво бе, и пак сме валат.